мога да кажа, че, че знам нещо за него. Не мога да кажа, че съм научил нещо. Защото това е един процес, който се развива в живот на човека и той ще е непрекъснато. Не мога да кажа, че има нещо завършено в него. Но общо взето всеки решава кога да му обърне внимание на това нещо и кога не. И в един момент живот ти достига до там, дето, дето казваш, аз какво съм направил в този живот и, и решаваш, че трябва да му обърнеш внимание на това нещо, което китайците наричат Тайдзи. В превод Тайдзи означава велик предел. Предел. Това е границата, която ни разделя от нещата навън и от нещата вътре. Самата връзка между това, което се случва вътре в нас и това, което става навън, е взаимодействието, което се случва в, в Тайчи. Така че това, което ще видите отвън, е просто опит да ви покажа нещо, което става вътре и което аз изживявам.